Авторското предаване на Стоян Петков. Face to Face. Вие слушате Face to Face с Стоян Петков. По-близо до звездите. Днес при мен гостува едно от големите имена на българската фолклорна музика, изпълнител популярен със своя отличителен маниер и начин на поднасяне на своите музикални произведения. Име, което няма как всеки един себеуважаващ си българин да не познава и да не запее поне една от неговите най-популярни фолклорни песни. С удоволствие казвам добро утро и добре дошъл на тракийският фолклорен изпълнител Здравко Мандаджиев. Добро утро, Здравко, как се чувстваш? Добре дошъл в предаването. Добро утро, благодаря. Изключително ми е приятно, че така за първи път ще има възможност да гостувам в нашето предаване, за което мисля се радвам и така ще мога да разкажа малко за себе си, на слушателите и така да поговорим за хубава българска музика. Благодарим ти още веднъж, за което предлагам ти така да започнем разговора ни с един обичаен въпрос, който стартира всяко мое интервю. Кои искаш да бъдат първите три думи, с които хората да свързват името Здравко Мандаджиев, когато го чуят? Могат... Три думи... Могат да бъдат и думи, които те описват и теб като творец, като музикант и като човек в социален аспект, разбира се. Примерно аз бих се нарекал така различен, креативен и емоционален. Здравко, ти си един от изпълнителите, които от доста години са вече на музикалната фолклорна сцена. Разкажи ни малко повече как стартира всичко за теб и кой беше така преломния момент в твоя живот? Ще звучи клиширано, нали? Но първата ми така музикална идеална сцена беше когато бях на 4 годинки. Една така много интересна история, как почна всичко. Майка ми беше в Русия и като се време донесе едно акордеонче. Аз още като се виждах и акордеончето, да затварям в другата стая и така почна да го разглеждам, да се опитвам да свиря и няма така 1-2 часа. И отивам в хола при нашите и почвам да инспиря на мила моя мамо. Нали, това говоря за 4 годишно дете, което така и сменя за първи път вижда акордеон. Аз наистина така с очудване. И това акордеон, че значи нямаше ден, от който аз да ми свира. И явно бях някакси слухар. Всичко, което чуя, се опитам да го изсвирям и се получаваше. Така заедно с акордеон ще почнах и да пея, след което в музикални школи в Кърджали, тъй като повечето знаят, аз съм родом от Кърджали. Ме записаха на музикални школи, така почнаха моите концерти там с местния ансамбъл, който е. И вече музикалното образование, седми клас учих в музикалното училище в Широка лъка. Временно, нали, имах много изяви като ученик, много фестивали съм ходил, много награди, след което вече музикалната академия в Пловдив. И така в един момент, как почна да занимавам професионално, реших да седа на този фестивал Пирин Фолк, който е в Сандански, с един композитор Печо Кръстев, който беше бившия диригент на ансамбъл Пирин. Той ми направи 2 песни, оттам наистина така ме забелязаха на фестивал, дадаха ми 2 награди и почнаха да идват предложения от музикални компании. И така стигна и до договора ми с моята музикална компания, с която съм в момента. И до ден днешен така работя, вече израствам професионално, вече почвам 5-ти албум да правя в момента. И така, накратко това е. Здравко, тъй като ти си едно от големите имена на съвремието и ще бъде така интересно и твоето мнение какво е. Как според теб трябва да изглежда съвременния фолклорен изпълнител? Знам, че е трудно да се отговори, но все пак има ли конкретен стереотип, който подрастващите народни певци трябва да следват? Певици и певци. Според мен, наистина, в днешно време трябва да един фолклорен изпълнител да изглежда по-модерно. Нали, аз много държа на визията си. Примерно, с моя стайлинг и такъв не залагам на носиите, които са. Аз много ги харесвам. Аз съм цял винаги с носи, нали, автентичните си носи, автентичните си песни. В днешно време, като че ли трябва музика да се поднася на малко по-модерен начин, както и ние изпълнителите гледаме да направим модерни аранжименти. Моите костюми ги правят стилизирани, да бъдат близки до народните носи, но просто в
По-съвременно. Да, по-съвременно, модерен вид. Тъй като това е моята формула, защото някакси по-лесно да стига до младите хора и това е целта да привлечем младите хора към народната музика, да ги върнем. И мисля, че това и не само. Един изпълнител трябва да има харизма, трябва да умее да... примерно, много е важно едно участие, да излезеш да пееш песните, да пееш репертуара. Много е важно какво ще кажеш на тези хора, по какъв начин ще ги предразположиш. И аз мисля, че... Въпрос на лични качества, според мен. То изпълнителя си го носи в себе си. Здравко, през твоите... Така? Да? Да, исках да кажа, защото ние изпълнители, това е, че ние се изхранваме от участие. Така че то е едно колело, ако харесаме едно участие, ще бъдеш предложен на друго. И действително много е важно как ще представиш, какъв начин ще въздействаш на хората. Защото всеки има много изпълнители, които записват песни, въртят ги, но точно това казвам, че много е важно как ще бъдеш пред на участие, какво ще им кажеш на тези хора, по какъв начин ще ги накараш да се чувстват специални. Здравко, през твоите очи, в какво състояние се намира българския фолклор в момента? В моите очи българския фолклор винаги ще бъде нашата визитка пред света изобщо. Това са нашите корени, това са нашите традиции. Аз мисля, че преди години имаше едно затишие такова, когато излезна и така популярната музика, поп-рок музиката, малко да обърна гръб на фолклора, но така 3-4 години насам, като че ли има вече интерес. Точно това искам да кажа, че ето ние сами виждаме във всеки един град колко фолклорни клубове се откриват и народни танци, колко млади хора отиват да танцуват, вече даже заместват и фитнеса с народните танци. Значи, по някакъв начин се възвръща това нещо и някакси това е един вид като... Аз съм на мнение, че няма българин, който да не чуи народна песен, да не му трябва нещо за песен. Въпреки, че има хора, които казват народна музика, тия търгулите там, така. Но то не е закодирано. Според мен на всеки един българин това не е закодирано в българските фолклори. Няма как да избягаме от него. Това са нашите корени, преди всичко. Не разбира се, да. Здравко, знам, че имаш и опит и като педагог и имаш последователи от подрастващо младо поколение изпълнители. Какво им казваш на тези хора и какъв съвет и урок е най-важно те да научат, за да могат да го приложат след това успешно в своя живот напред? Ето това, което говорим и преди малко, че ние сме българи, трябва да пазим това, което имаме, защото аз съм на мнение, че първо, ако трябва да събориш една къща, най-трудно е да почнеш отгоре от по-крива, после етажите надолу и да се събори. Но най-лесно е да събориш, когато бутнеш отдолу първия етаж, тя пада цялата, нали така? Какво е в основите, в нашите основи? В крайна сметка това са нашия фолклор, нашия език, нашите традиции, това е в основата на българската. И в нещо време наистина аз се задавам и този въпрос, защо по националните телевизии толкова малко излъчват фолклор, защо толкова малко са канени фолклорни изпълнителни предавани, дори по реалити шоута, които в момента са много модерни. Аз мисля, че по някакъв начин това идва и от самата политика, не знам, много си мисля за този, но аз това им казвам, че младите хора са тези, които трябва да запазят традиции, трябва да се предава поколение на поколение и това е единственото. Защото всички знаем, че нашия фолклор е толкова красиво, всички фолклорни области. Така е. Изобщо много може да се говори за нашия фолклор. И не направо, и ти сам знаеш колко чужденци идват тук да изследват фолклора. Аз съм ходил в чужбина на участие от чужденци, знаят много повече за нашия фолклор, колкото българите, да. Така е. Да. Аз съм ходил в едно семейство, което имат цели гардероби с български носки. Просто и това. Това е българския фолклор. Той е толкова разнообразен, защото като песни, тайнци и така. Но на това ги уча общо взето. Просто да пазят, да знаят откъде тръгват и техните корени. Добре, благодаря ти, Здравко. Останете с нас, скъпи приятели. Ще прекъснем за рекламна пауза и песен време и отново след това ще се върнем обратно в студиото на Радио Гама с фолклорният изпълнител Здравко Мандаджиев. Останете с нас. Face to Face. Всяка сряда от 10 часа по Радио Гама с Стоян Петков. Face to Face. Face to Face. Face to Face.
Face to Face по Радио Гама. Face. Всяка сряда от 10 часа по Радио Гама с Стоян Петков. Face to Face. Face to Face. 96,7, вие сте на честотите на Радио Гама, скъпи приятели. Това е предаването Face to Face. Днес при нас гостува фолклорният изпълнител Здравко Мандаджиев. Здравко, ти си възпитаник на музикалното училище в Широка лъка. След това успешно се дипломираш в Академията за музикално танцово и изобразително изкуство в град Пловдив, специалността изпълнителско изкуство. Разкажи ни малко повече за този твой период от живота си и с какви спомени се връщаш към тези години? Както знаят всички, студентските години, нали, са много хубави. Най-хубавите, да. Да. Макар че аз съм малко тук, че тъй като аз като че ли моите най-хубави години бяха, когато бях в Широка лъка, които
знам, там като че ли бяхме по-спокойни, живяхме в общежитие. Нали, като че ли най-хубавите спомени остава там в Широка лъка, докато в академията, нали, вече студенти, всеки е някъде по квартира, нали, не е така... не толкова единно. Да, не е толкова едино, нямаше тази атмосфера, както Широка, постоянно се свирища, пееше по коридорите, от всякъде се чуваше музика. Докато в академията студентските години това беше хубаво, нали, от такава гледна точка, че се събирахме по купони, ти знаеш как е, нали, години, но като цяло, нали, още като видал в Пловдив, аз като бях много харесах и до ден днешен вече, нали, и живея, останах и в Пловдив, но както академията, така и Широка лъка ми е дала много, няма как да се прива децата, в академията също на много концерти, много участия, нали, ден. Така? Но ако трябва да сравнявам от двете, че в Широка лъка, така ми останаха най-хубавите, най-запомните. Прави впечатление така, че през последните години се появиха много имена на фолклорният небосклон. Има ли конкуренция между фолклорните изпълнители, както в другите стилове музика, и може ли според теб да съществува истинско приятелство между изпълнителите? Ами по принцип конкуренция има, разбира се, толкова няма конкуренция, няма да е интересно, но като че ли в нашата ниша фолклора може да съществува приятелство. Там конкуренция не е чак толкова голяма да стигаме до скандали. Ние виждаме в поп-полка. Само нали говоря за поп-полка, защото нас създава става музика. В поп-полка като че ли има една надпревара, всеки гледа за напакта другия, докато при нас даже се случва с колегите, искаме съвети един от друг, предлагаме си песни, нали, искаме си мнения. Аз казвам в колегиални отношения с абсолютно всички от нашата фирма и така поддържам връзка специално с отгоре по хората изпълнители, с Кръстика Пейчева и Велина Колева, Свети Крисоза. Ние сме ученици още от музикалното училище в Широка лъка. Росен ни е гостувала, един прекрасен човек и изпълнител бих добавил. Да, няма спор. Така че има конкуренция. В смисъл конкуренция трябва да има, за да можеш да имаш някакъв стил да работиш, нали, да правиш песни, но като че ли няма такива скандали, няма такава завист, защото всеки си прави нещата, докато по-колко е малко по-различно. Това е моето мнение. Така, Здравко, знаме от наши колеги, че ти си универсален изпълнител, който изпълнява и други стилове музика. В фолклора ли е твоята най-голяма сила и това ли е твоето място за най-добра изява? Ами по принцип да, фолклора, аз точно когато попаднах в музикалната компания, имах така предложение да се занимавам с поп-фолк, но като си аз като най-силен за фолклора и някакви да избягам в другия жанр. Да, изпълнявам всякакъв вид музика, защото ти знаеш, на изпълнители сме работили по кръчми, което е най-голямата школа за мен. Така е. В кръчмата, знаеш, че пътеят всякакъв вид музика и до ден днешен, дори на моя участие, когато потребвам в дадено на ресторант или в някаква кръчма, когато ми канят на участие, също позволявам да пея и други стилове, тъй като сега не може, нали, час и половина да само пора да извърш. Когато си на площада и когато имаш участие, наблягам на фолклора и на моите песни. Но да, изпълнявам всяка вид музика и ми харесва. Работил съм близо 15 години в кръчми, така че мисля, че... Школуван изпълнител си. Минал си през голямата школа. Така е. Да, така е. Здравко, обмислял ли си варианта да запишеш и да експериментираш с песен различна от фолклора, тъй като много от колегите ти от по-фолка записват фолклори, поради тази причина си позволявам да ти задам и този въпрос? Да, ами постоянно задавам този въпрос. Мислил съм да експериментирам нещо, да ти кажа, не е такова голямо желание. В смисъл там, че бюджетите на тия песни са много по-високи. Пък и там конкуренцията, аз това ти казах, че е много голяма. И знаеш какво е интересно? Аз винаги съм си мислил, ето има и тенденция в днешно време, че много от по-толки изпълнители си записват фолклорна музика, фолклорни песни, дори правят и цели албуми. Цели албуми, да. Така е. Да. И това е интересно, че примерно ако някой слушател обикновен чуе една по-волковица да пее народни песни и каже: браво, виж на това момиче, как хубаво пее народни песни. Обаче
като че ли при нас утвърдения фолклорен изпълнител, ако запише по песен, почва да бъде от плюс. Ето, виж, той сега от фолклора продаде си душата, мина за пей поп, така. Малко по-различно като че ли. Това е моето мнение, макар че ние фолклорните изпълнители също може да представим и други жанрове. Аз, както казах, но това, че сме избрали, нали, да инвестираме средствата в фолклора, само ни прави чест. Защото наистина в фолклора вярно, по-малки са хонорарите, по-ниски са хонорарите, нали, имаме по-малко участие, колкото по-полка. И в крайна сметка те се чувстват там, където му е най-добре. Аз се чувствам добре в фолклора, удовлетворен съм от това, което правя. И ти отива. Да. И смисъл такъв, че това не прави щастив. Искам да кажа, това не прави щастив и съм удовлетворен от работата си и от хората, и от моите, нали, почитатели, които му харесват. По-хубаво от това. Здравко, ти си носител и на много награди от различни престижни музикални конкурси. Би ли определил коя от всички тях е най-специална за теб и ти носи най-голям сантимент? Не знам, не мога да кажа коя е най-специална, защото всяка една награда, аз и от дете имам много дали много награди, всяка една награда съм постигнал с много труд, нали, с лишаване от някои работи. Но аз, когато моите приятели, когато си играха, аз говоря съм пял, съм свирил на акордеона в къщи, нали, но всяка една награда е ценна за мен. Не мога да определя коя най-ценна, но примерно мога да кажа, че тези награди, които бяха в фестивала Кирил Фолк, това беше една първа изява моя на голяма сцена, на професионална сцена, която тогава имаше много изявени изпълнители. Повратната точка в твоята кариера. Да. От тогава наистина мога да кажа, че тръгна моята професионална кариера и вече и така, но Кирил Фолк отчили ми даде един старт. Там ме оцениха много и така ме забелязаха, бих казал. Пътувал си в много различни държави по света и си се срещал с много народности публика. Повече в чужбина ли се цени фолклора или българите вече се научихме и озряхме да обичаме и уважаваме наистина нашата си стойност на музика? Фолклора се цени навсякъде. Аз пак казах, че преди години, като си имаше едно затишие, в чужбина се усеща по-голяма любов към фолклора. Ще кажа защо. Защото има хора от много години, които живеят там, изпитват носталгия, изпитват народна песен. Някакси мисля се усеща, виждаш блясъкът от очите им, как се интересуват, как идват, се целуват, се прегръщат. Докато в България също си цени фолклора. Вече аз на участие, постоянно получавам подаръци от разни баби, коя ми отнела шораци, коя, замесва птици, цветя. Това са много ценни подаръци. Точно това казвам, че не е важно да си мушна в ръката, примерно да ми 20 и 50 лева, ми тия подаръци, които не се казва, хората с любов са ги правили, са много по-ценни. Но мисля, че фолклора навсякъде, аз казах, няма българин, който да чуе народна песен и да не му затърпели нещо. Аз съм убеден в това. А има ли песен от конкретна фолклорна област, която винаги си искал да направиш, но до момента не ти се е отдала все още такава възможност? Има. В принцип, аз не съм тракийски изпълнител. Повече тракийски изпълнител, нали, като народен певец съм завършил това. Но аз моите албуми така ги правя по-разнообразни. Имам много македонски песни. Защото ние изпълнители сме канени на участие в цяла България. И така гледам аз моят репертуар да бъде разнообразен и мога да кажа, нали, че изпълнявам стил на фолклорните области. Нали, мъчат се така да по най-стилния начин характерен за дадена фолклорна област да направя песните. Но любима песен, която се изпиша, има такива песни. Тя в момента аз вече почнах да правя и песен ми албум. В момента подбирам репертуара. Аз и в моите албуми имаме много авторски песни, които съм правил. Даже 80% от авторските ми песни са по моя музика. Текстовете са и на моята майка. Майка ми ми пише това песни, така се работим заедно, защото примерно когато искам някаква тема да се напише, обади се, там мисли.
опитвам се да експериментирам с авторски песни, но че е много по-трудно. Ти знаеш, една авторска песен много трудно може да се наложи, отколкото една малко по-популярна. Много хора казват, защо ги записваш тези песни, кой не ги е пял. Да, не ги е пял, обаче аз се съобразявам по това, какво ми искат по участие. Защото наистина хората се радва повече като чили на това популярното, което го чували преди. Не казвам, че моите авторски песни са лоши, но като налагане е по-трудно. Да, но пък има го и този момент, че се получава едно пренасищане и така уморява се аудиторията една и съща песен да бъде интерпретирана от няколко изпълнители и малко се превръща в клише, особено част от македонските фолклорни произведения са толкова пяти и смело мога да кажа така и по мои лични наблюдения, хората са споделяли, че някои вече дори са станали толкова банални. Да, прав си. Особено македонските песни, това са едни от най-записваните песни, защото няма край в България, който е македонска музика. Наистина, цяло за македонските песни много са записвани и много е трудно да намериш някаква толкова популярна. Но пък търсим, мислим и така. Но аз казвам, че 50 на 50 моите песни са в един албум, гледам да имам и авторски песни и народни. Добре, благодаря ти, Здравко. Останете с нас, скъпи приятели, ще се върнем обратно в студиото на Радио Гама след музикалната пауза и реклама време. Отново с фолклорният изпълнител Здравко Мандаджиев. Останете с нас. Face to Face по Радио Гама. Няма майко, ала си няма майка.
Face to Face по Радио Гама. Face to Face. По-близо до звездите. Слушайте всяка сряда от 10 часа авторското предаване на Стоян Петков по Радио Гама. По-близо до звездите с Стоян Петков по Радио Гама. Face to Face. Всяка сряда от 10 часа по Радио Гама с Стоян Петков. Face to Face. Face to Face. Това е Радио Гама, скъпи приятели. Вие слушате предаването Face to Face. Мен Стоян Петков. Днес при нас гостува фолклорният изпълнител Здравко Мандаджиев. Здравко, така ти стана и горд баща на едно прекрасно момченце, да ти е живо и здраво, между другото. С какво те промени бащинството и какво е чувството да отвориш тази наистина буквално нова страница в своя живот? Благодаря. Чувството, то не може да се опише, както казват, нали, когато появи детенцето, коренно се променя абсолютно всичко. Горд баща, написах и такава песен, посветена на моя син. Чувство е неописуемо, вече наистина се променя живота си, почва да в това прекрасно състояние. Първата си мисъл, каквото и да стане за него, просто всичко се променя. На 360 градуса. Точно на 360 и щастието наистина е голямо. И така. Здравко, тъй като ние сме излъчваме нашата медия в северозападна България, ти си роден в едно китно градче Кърджали. Какво би разказал на видинчани за твоето родно място? Кърджали, да, моето родно място. Град Кърджали наистина е много така хубав, много красив град. Социална инфраструктурата е много хубава. Там се радваме и на два язовира, които има големи язовир Кърджали и язовир Студен кладенец.
Последно време така много се направи за града, много се обнови, направиха много хубави паркове. Аз удоволствие, така, когато имам време ходя там да отпочивам, защото наистина много китно така градче и покрай язовирите така има много туристи, много почиващи. Да разбирам ли, че това е мястото, където ти обичаш да ходиш и там да релаксираш и да черпиш така вдъхновение? Това е едно от местата, в които обичам да ходя, да, определено. Всяко лято така ходим и ни язовира, там си почиваме, когато имам време, разбира се. И така, само хубави работи мога да кажа за това, защото в крайна сметка там ми е минал детството, моите родители живеят там и така. Има ли песен от твоето творчество, която би определил като твоя най-голям успех, или може да е песен, която най-силно си усетил като изпяване и емоция? Сега сещам за една песен, която наистина с много емоции изпях и такова голямо удоволствие. Направих, това е песента за сина ми, Горд баща. Знаеш, че ще кажеш нея. За това те попитах. Горд баща, и аз още когато записах, веднага почна да пее по участие, хората наистина. Първо, че реагират, нормално да реагират добре, защото са писатели с моето щастие, но като песен се получи много хубаво, много интересно. Аз исках да бъде нещо по-различно от това, което пея. А песента "Що да сторя, мила майка" също една песен, която много добре се приема, макар че не е моя, тя е народна на един мой любим изпълнител, леко интересен човек и Дани Чугачев. Прекрасно. Между другото, за протокола да кажа, тя така или иначе вече звуча днес в предаването. Прекрасна твоя интерпретация. Наистина изпял си я прекрасно. Поздравления. Благодаря. Други песни в Цел Хороград, също така песен, която много искат по мое участие. Ходил съм, мамо, една песен "Искам я, мамо моя", която е също така, мога да кажа, че една от любимите песни, която много така се харесва. Аз гледам да записвам така по-проводни, по-бързи, по-игриви песни. Песни интересни. Аз точно така казах и така, че аз съм много емоционален. И всяка една песня, която съм да представям и защото аз бях не просто изпешен. Просто Леко се загуби връзката. А сега чуваме ли? Чуваме те, Здравко, да. Да. Това казвам, че всяка една песен си е с най-голямо удоволствие. Записвам и си я правя, защото няма как. Няма как и гледам всички песни. Не мога всички песни мои, които да ги спея на едно мое участие, но гледам така да ги разнообразявам, да дадам с хората това, което искат. И радвам се, че хората и моите почитатели знаят моите песни и така запомнят това. Здравко, тъй като вече настъпи и астрономическата пролет и общо взето всичко започва да се пробужда около нас, нека сега си поговорим и за това какво предстои за теб и какво могат да очакват почитателите на Здравко Мандаджиев в следващите месеци. Здравко Мандаджиев продължава да работи. В момента преди няколко дни записах един дует с моята колежка Ивелина Колева, която сега април месец ще представим с видеоклип. Песента така стана много интересна. Текстът е на Ивелина Колева, музиката измислих аз, аранжимент направи Виктор Йорданов. Получите една интересна песничка, тракийска, хороводна. Сигурен съм, че ще хареса, защото е много мелодична. В момента трябва да пеем само с да запиша една от песни, която направих за имен ден, казах имен ден песента. Просто исках да направя такава песен за празник. Специално за имения ден, не за определен светец, ами просто като цяло за имения ден. Да, различна песен направиха в четворно хоро, бързо. Аранжиментът става доста интересен. Междувременно още един дует правя с моята колежка Созова, така че те интереси. Не спираш да работиш, не спираш. Така да, но това е за да сме актуални и за да имаме работа, трябва само да поддържаме някакво ниво. И постоянство най-вече. Да, постоянство. Така че хубави неща правя за следващия ми албум, които най-скоро време така ще представя на публиката. Как би довършил цитата "Музиката за мен"? Моля? Как би довършил цитата "Музиката за мен"?
Музиката за мен е моето вдъхновение, моят живот и моята мечта. Това е. И накрая на нашата среща, Здравко, и твоето пожелание към всички слушатели на Радио Гама, които имаха удоволствието днес да те слушат предаването Face to Face. Аз първо благодаря на вас за поканата. Наистина за мен беше удоволствие, макар че ми се стори много кратко. Искам някой път още да поговорим, че има още какво да кажа. Обещавам, добре. Да, на всички слушатели пожелавам да бъдат здрави, да бъдат усмихнати и наистина да слушат повече народна музика, защото аз, както казах, това е нашата визитка, това са нашите корени. Няма по-хубаво нещо от това, сами да пазим нашия фолклор. Пожелавам ви много вдъхновение и нека да им се случат само хубави и позитивни неща. И накрая искам да завърша и нещо да кажа, че днес моята съпруга е рожденичка и ето и днес. Ти да видиш. Значи няма случайни неща. Поздравяваме официално в ефира на Радио Гама твоята съпруга, да ти е жива и здрава. Да, поздравявам ние да е жива и здрава. Благодаря за поздрава. Наистина удоволствието беше мое да разкажа нещо за себе си и на вашата каса. За нас също, Здравко. Благодаря ти още. Да имаме още среща. Обещавам, има още какво да ни разкажеш и тепърва и твой албум, който ще излезе, ще има за какво да си говориме. Благодаря ти много за това гостуване. И аз благодаря. Това беше фолклорният изпълнител Здравко Мандаджиев за вас, скъпи приятели. В предаването Face to Face по Радио Гама аз съм Стоян Петков. Останете с програмата на нашето радио и до следващата сряда. Късмет на всички! Face to Face по Радио Гама. Радио Гама. Всеки ден новите песни. Първо по Хит Радио Гама.